Здравейте хора, добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Алекс Русев и сезона във Формула 1 най-после приключи, за огромна жалост. Но въпреки това има определено доста за какво да си говорим, не само за случилото се в последния състезателен уикенд за годината, но и за това, което ни очаква през следващия сезон, а то предвещава наистина да бъде доста интересно. Но преди това не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала, по този начин ме подкрепите да правя още подобни видеа и съответно помагате на канала да се разраства. А сега нека да не губим повече време и да се пренесем към обзора на Гран При на Абу Даби. Първо, разбира се, ще акцентираме върху отбора на Макларен. Няма как да е и друго, тъй като те успяха да спечелят конструкторската титла през последния уикенд след една доста ожесточена битка с Ферари през целия сезон. Отбора, който през началото на миналия сезон не блестеше чак толкова с своето представяне, успя доста сериозно да се намеси в челото и резултатът вече е видим и в края на тази година. Те успяха да триумфират при отборите за пръв път от близо четвърт век насам. И Ландо Норис успя също да вземе победата в последното състезание за годината, като и той определено затваря един много силен сезон и считани от мнозина през по-голямата част от сезона като претендент за титлата в борбата с Макс Верстапен. Не успя той да стигне до нея, но това е много добър начин, по който да завърши сезона и да се отправи към следващата година, в която битката се очертава да бъде доста ожесточена. Ферари бяха близо, не успяха, за тяхно огромно съжаление, да се преборят с Макларен, но позитивите при, разбира се, италианския отбор могат да бъдат изключително големи на фона на това как имаха определено много затруднения през целия минал сезон. През този нещата бяха значително по-добри, но уикенда в Абу Даби не започна по най-добрия начин за тях, особено за Шарл Леклер, който се наложи да изтърпи наказание за сменени компоненти в неговия автомобил и да стартира от дъното на колоната. Това до голяма степен намали шансовете на Ферари да стигнат до така желаната отборна титла, но въпреки това този сезон за тях може да бъде окачествен като изключително добър и скудерията има много какво да очакват през 2025, особено с идването на Луис Хамилтън. Нещата при тях ще бъдат много интересни, но за британеца ще си говорим само след малко, тъй като и неговото последно състезание за Мерцедес бе наситено с събития. Иначе, колкото до Шарл Леклер, при Монагаска този уикенд бе изключително събитиен, тъй като още от първата тренировка той кара заедно със своя брат Артур, тъй като за пръв път в историята на Формула 1 се случва двама братя да карат като съотборници в официална сесия от шампионата. Това бе един изключително специален момент за него. Също така той успя, въпреки наказанието си и старта от дъното на колоната, да си проправи път методично до третото място, което за огромно съжаление на Ферари не стигна за повече от второто място в шампионата. Карлос Сайнц също направи добра надпревара, последна за него като пилот на Ферари, направи каквото можа да опита по някакъв начин да се бори с Ландо Норис, но за негово съжаление той завърши втори и така Ферари затварят един доста положителен сезон. Не така обаче седяха нещата при Red Bull в хода на състезателния уикенд. Въпреки победата си в Катар, вече 4-кратния световен шампион Макс Верстапен изпитваше доста затруднения с управлението на своя болид. Не се представяше по възможно най-добрия начин. Провалена последна обиколка в квалификацията го лиши от това да стартира на първа редица. Контакт с Оскар Пиастри още в самото начало, 10 секундно наказание за нидерландеца, което го прати на 6-та позиция. Един не толкова положителен край за него, на иначе доста успешния сезон, въпреки затрудненията, които имаха Red Bull през втората част от сезона. Те успяха
поне чрез Макс Верстапен да вземат титлата при пилотите. Интригата обаче в самия тим не стихва, тъй като съвсем наскоро стана ясно, че другия пилот на биковете, именно Серхио Перес, повече няма да кара за тях. Както стана ясно преди няколко дни, Лиам Лоусън ще вземе неговата позиция в основния тим на Red Bull за 2025. Много хора сега до голяма степен казват, че точно другия пилот на RB, разбира се поддържащия тим, Юки Цунода, заслужаваше повече това повишение, тъй като до голяма степен той има вече и натрупаният опит да се бори в челото на колоната, но естествено той се доказа и като много темпераментен пилот и човек, който със сигурност би създавал проблеми в екипа, особено и като се счита, че той може да бъде заплаха и за Макс Верстапен вътре в екипа, но това са само спекулации, на които можем наистина да не акцентираме чак толкова много, но интригата за това кой ще бъде втория пилот на Red Bull се поддържаше почти през целия сезон и ето, че след края на годината тя стигна до своята развръзка. Интересно ще бъде как ще работят вече съотборниците в Red Bull и дали Лиам Лоусън би могъл да донесе онази солидност, от която Red Bull имаха нужда през този сезон, но не я получиха, разбира се, от Перес. Най-ниско класиралия се пилот, съотборник на световен шампион, по ирония на съдбата, точно от Йос Верстапен, бащата на Макс, през 1994 година, когато той завършва също, който завършва на 10-та позиция спрямо шампиона за онзи сезона, именно Михаел Шумахер. Това с голяма степен бе очаквано, че Red Bull ще се разделят с мексиканския си пилот, предвид крайно незадоволителното му представяне в хода на сезона и сериозното му изоставане спрямо световния шампион. Но интересно ще бъде как Red Bull ще се представят през 2025 година. Отиваме сега към екипа на Мерцедес, които изпращаха своята абсолютно, без да бъде преувеличено казано, легенда Луис Хамилтън. Последно състезание за него като пилот на сребърните стрели, най-успешното партньорство между пилот и отбор в новата история на Формула 1. С 6 от общо 7-те световни титли той успя да спечели с отбора на Мерцедес и е интересно да видим как Хамилтън ще се представи вече в екипа на Ферари през 2025 година. Колкото до неговото състезание, още в квалификацията нещата за него не се развиха по най-добрия начин. Той отпадна още в първата и фаза. Опита да се придвижи по-напред в колоната. Това до голяма степен благодарение на неговата стратегия се получи и успя да завърши на 4-та позиция, приключвайки един сезон на възходи и спадове, неговия последен с отбора на Мерцедес. Както може би се изразих по-рано, ще бъде интересно да видим как ще се адаптира Хамилтън към условията в Ферари. Още повече и че като за свой съотборник ще има вече утвърдения състезател на скудерията в екипа, а именно Шарл Леклер. Динамиката между тях ще бъде интересна за коментиране и развитие в хода на кампанията. Други интересни новини, свързани с екипа на Мерцедес, които станаха публично достояние след края на последния уикенд за годината, а именно завръщането на Валтери Ботас в екипа като трети пилот, след като финландецът остана без място на решетката през следващата година. Той се върна при екипа, който постигна големите успехи в своята кариера. Това е наистина добър ход за него на фона на това, че той не успя да си намери място като титуляр за до година и беше така пренебрегнат от отбора на Заубер, който ще се трансформира в Ауди след 2 години. Това ще до голяма степен може би оставя вратата отворена пред Ботас за завръщане през последващата година. Още повече, че с влизането
на новосформирания тим на Cadillac през 2026 година, това би могло да помогне на Ботас да се завърне на решетката и отново да го видим в състезания от Формула 1 през последващата година. И интересно ще бъде да видим как ще се развият нещата при него. До фона на това каква ще бъде точно ролята му в Мерцедес, той ще бъде ангажиран най-вече с развитието на автомобила като резервен пилот, а и това от страна на шефа на отбора на Мерцедес, Тото Волф, му е добър ход, още повече, че ще имат в тима през следващия сезон дебютант в лицето на Андреа Кими Антонели и той със сигурност би имал голяма полза от това да заедно с двамата титуляри да има един опитен резервен пилот, който да бъде в ролята на ментор на човека, който ще замени Луис Хамилтън и ще дебютира във Формула 1 на едва 18 годишна възраст и до голяма степен да сведе напрежението от него и да помогне на отбора да се представя по-добре през следващия сезон. Иначе, колкото до Мерцедес, ако разглеждаме цялостно тяхното представяне през годината, колата им бе доста непостоянна на повечето писти, постигаше резултати при определени условия, но трудно е да се каже, че те биха могли да се намесят в битката за челните позиции. Надяваме се, естествено, и всички фенове на Мерцедес се надяват, че през следващия сезон това ще бъде различно и че сребърните стрели ще се завърнат отново там, където бяха, а именно в челото на класирането. Да видим наистина дали това ще стане реалност през 2025. Хора, това ще бъде от днешното видео. Опитахме се набързо да преминем през всичко най-интересно, което се случи в Абу Даби пък и след края на състезателния уикенд. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте палец нагоре, абонирайте се и ще се видим отново съвсем скоро.